Здравейте хора, дойде това време от месеца, в което отново ще ме питате кога ще поевтинеят видеокартите и аз отново ще ви отговоря, че нямам никаква идея. Това видео е направено с подкрепата на YonComputers. Computers. Може да използвате код за стъпка Androvlog за целия сайт на Young Computers. Започваме с голямата новина за тази седмица и въпросът на Control U7. Един от водещите партньори на Nvidia и един от най-разпознаваемите производители на видеокарти EVGA се отказват от партньорството си с NVIDIA. Това дойде като шок за хардуерния свят, защото IVJ работеше с NVIDIA почти от основаването на NVIDIA. Причината за разделата не са съвсем ясни, но общо взето могат да се обяснят с все по-трудните условия за така наречените бордови партньори при работата им с NVIDIA. IVJ ще продължи да произвежда други продукти, като захранвания, дънни платки и така нататък. За момента не са анонсирани планове на компанията да работи с AMD или с Intel, които знаете също имат амбиции да произвеждат видеокарти. Така че, няма да видим EVGA карти от 4000-ната серия на NVIDIA, остатъците от наличните EVGA карти от 3000-ната серия ще продължат да се продават до изчерпване на наличностите. От EVGA се ангажират да поддържат гаранционно вече закупените карти от 300 та серия на а, като за целта си запазват някакви наличности от картите. В случай, че се повреди, да може да я върнат. Крис Къртев пита, коя видеокарта си струва най-много тази година? Трудно е да се отговори на такъв въпрос, защото дали един продукт си струва или не си струва, зависи главно от нуждите на потребителя и от неговите финансови възможности и къде те се пресичат. Но, наобщо казано, според мен, видеокартите от среден клас в последните поколения си заслужават най-много, защото практически с тях може да играете всичко и да си вършите абсолютно цялата работа. Дори в повечето случаи на 4К резолюция, а струват значително по-малко от по-високите и особено върховите модели на видеокартите. Към момента карти от типа на RTX 3060 на Nvidia и RX 6600 XT на Radeon могат да бъдат намерени за под 1000 лева и в 90% от служите те ще ви вършат перфектна работа. Джейсон Джей и Иван Колев ми задават сходни въпроси във връзка с програмирането и компютърните езици и какъв е моят опит в това отношение. А, когато бях ученик, по-възрастните хора често пъти ми казваха «Учи, защото който учи, той ще сполучи». Сега, години по-късно, аз бих добавил «Който учи програмиране, той ще сполучи». Аз лично не съм програмист, интересувам се от компютрите повече на хардуерно ниво, отколкото на ниво програмиране на компютърни езици и така нататък. Но бих насърчил всеки, който има интерес към тези неща да се занимава с програмиране, защото това е един от сигурните начини да имате високи доходи, особено в България. Номер едно ме пита дали ергономичните клавиатури и мишки си заслужават с цел да се избегнат болки в ръцете след продължителна работа и писане. Хм. Ами честно казано, дали дадена периферия ще ти е удобна, може да се определи единствено след като я ползваш известно време. Така че, за съжаление, няма универсален отговор на този въпрос. Една от причините е да не искам да си заменя старата клавиатура на Рокат, която ползвам е удобната подложка на китката, която тя има. А, и се оказа, че за мен това е на доста важно нещо. А други хора предпочитат съвсем да различен дизайн на клавиатурите, има keyless, frameless и така нататък. Ако не ти се а, рискува да купиш супер скъп модел само за да пробваш дали ти е удобен и да се установи, че не ти е удобен, а, има ефтини брандове за по 30-40 лева, които почти едно към едно копират ергономията и дизайна на водещите производители. А, макар че качеството, разбира се, не е същото, то поне формата, размерите и, и цялата ергономия на мишките и клавиатурите са същите и може да си направиш изводи. След като се ориентираш и откриеш кое ти е удобно, тогава вече може да инвестираш в по-скъпа периферия от същия тип. Джей пита дали трябва да гледа модела на лаптопа за подмяна или добавяне на оперативна памет. Така! Да, определено трябва да гледаш партийния номер на лаптопа и по него да избереш съвместима оперативна на памет. В предишния епизод на въпроси и отговори през месец август Ели от Ion Computers в подробности отговори точно на този въпрос и те съветвам да го изгледаш. Върни се миналия месец във въпроси и отговори имаме подробен отговор. Рубен Йорданов ме пита защо не качвам клипове на тема технологии на бъдещето. Предложението ти е много разумно и аз от време на време опитвам да разнообразявам съдържанието на този канал, като правя клипове на тема технологии, които не са стриктно свързани с най-новия хардуер, който е наличен в момента. Така, например, наскоро направих два клипа, в които тествам електрически автомобили и казвам какво ми е мнението за тях. В канала ми има и видеа на тема Космос и колонизиране на Марс. Имам клип, в който сравнявам Три типа дронове. Проблемът, който имам с а, такова съдържание е, че за канал с добре установена тематика, като моя, всеки един клип, който кривва от този път, носи сериозен риск и често пъти тези клипове получават по-ниска гледаемост, което се отразява и на канала. Така че аз трябва да спазвам баланса, между това да опитвам внимателно нови неща, като същевременно времено хората да продължават да получават това, за което са се абонирали в крайна сметка за този канал. Впрочем, пишете в коментарите какви теми бихте искали да видите в моят канал. На страна от най-новия хардвер, тестване на видеокарти, тестване на процесори и така нататък. Защото, айде, в момента идват месеците, в които ще има премиери на най-новите процесори, видеокарти, хардвер и така нататък. Така че ще бъде интересно. Но има месеци в годината и периоди в годината, в които няма премиери на нов хардвер, няма кой знае колко интересни неща, които се случват в компютърния, и в хардуерния свят. И би ми било интересно да знам за вас кои теми извън хардуера и компютрите биха ви би били интересни на вас. Атанас Нанов задава интересен въпрос. Той се занимава професионално с CAD, което означава Computer Aided Design или компютърен дизайн, това са различните програми за проектиране в 3D среда, също 3D моделиране и така нататък. На въпроса: Да, професионалните quadro карти на Nvidia са в пъти по оптимални за тези приложения в сравнение с по-добре познатите геймерски видеокарти, което вероятно се дължи както на разлика в оптимизацията на самата архитектура на видеокартата, така и на самите драйвери, които са предназначени за друг тип задачи. От AMD също имат своя серия професионални видеокарти, предназначени за CAD приложения и те носят названието Radeon Pro. Може да ги провериш и тях. Данил Сотиров ми задава въпрос, който също получавам почти всеки път, когато имаме въпроси и отговори, а именно дали има смисъл да се преминава от Windows 10 на Windows 11. Дали има смисъл да се инсталира Windows 11 при положение, че имаме Windows 10 и така нататък. За момента нищо не налага да преминавате към Windows 11, тъй като десятката ще се поддържа до 2025 година. Както съм отговарял и друг път, ако сте от хората, които притежават последно поколение Intel-ски процесори, които имат от двата вида ядра, Efficiency Cores и Performance Cores, тогава е препоръчително сте с Windows 11, защото той има специално разработен за тази цел диспетчер на задачите, за диспетчер за разпределение на натоварването между двата типа ядра. И в този случай вие ще получите по-добро представяне с Windows 11. В останалите случаи е все тая. Б. Дани пита какво мисля за процесора AMD FX 6300 и казва, че този процесор му върши страхотна работа. Ами чудесно, щом като ти върши страхотна работа, какво е значение има, какво мисля аз или който и да е друг. По въпроса. важното е ти като потребител дали си доволен от това, което имаш. Иначе, ако трябва да давам препоръки, този тип процесор е вече доста устарял и като нова покупка не би го препоръчал, но ако ти го имаш вече така или иначе и ти върши работа, тогава какво повече мога да кажа по въпроса. Никой чушв се интересува какво се прави при смяна на дънна платка. Според мен трябва да се преинсталират драйверите и да се премахнат стари драйвери и приложения от предишното дъно. Особено е важно драйвера на чипсета да се инсталира правилно, защото той има отношение към представянето на процесора после и на цялата система. Калин ме пита, какво ми се за 7000-та серия процесори на Ryzen, които предстои да излезат. Човек, чието ник не ми не мога да прочета, задава практически същия въпрос, какво мисля за AM5 и за DDR5. Ами хора, аз лично имам доста добри очаквания за самата архитектура на 7000-та серия процесори. Все пак тя е 5 нанометрова, което само по себе си е голямо достижение на технологията. DDR5 също така, ще представи съществено повишение на производителността и значително по-високи тактови частоти в сравнение с DDR4. Изобщо това, на което сме свидетели в момента е истинска смяна на поколенията, а не просто ежегодното излизане на нов процесор, който има 200 МГц повече от предишната година. Така че аз съм оптимист. Моите основни притеснения са първоначално за цените на DDR5 паметите и също за даната на AM5 а, сокетите притесняваме, че те няма да са особено достъпни на първо време. Ако се интересувате в подробности за мнението ми относно 7000-та серия, AM5 и DDR5, ви съветвам да изгледате това видео специално посветено на темата в канала ми. А с вас ще се видим отново, съвсем скоро. Чао-чао, хора!